Сега само да завъртим те да се вижда. Днес ще покарам, ще тествам, ще оценя една наистина много доказала се машина. За жалост, доста отдавна извън производство. Колелото именно Iron Horse Sunday 2008 година. Избрах да реагирам точно на това колело, защото така идва заводско. Единственото, което успях да намеря, идва с тази вилка, с този шок, с същата разцветка на рамката, с която виждате в момента. В общи линии с окачването, с което е дошло заводско колелото и с оригиналната боя на рамката. Като размера на днешната машинка е M размер, доста е малко, късо е. Трудно се свиква, след като съм карал всички тези, нали, доста по-големи модерни колела. Аз лично притежавах конче до преди 2 години. Моето също беше МК, но нямаше абсолютно нищо общо с това. Беше си с двукоронна вилка и с по-нов шок. За днес избрах точно това колело, защото знам колко много хора ги карат, знам колко много хора им се кефят и съм тук да поговоря за някои от проблемите с това колело, които може да срещнете, ако си вземете. Но започвам директно от самата рамка и от геометрията на окачването по-точно. Платформата за окачването, с която е снабдена рамката, се нарича D-V-Link, което ще рече, че в началото на хода рамката е наистина много мека и вече с продължението наистина има огромна прогресия и много се втвърдява. Колелото е впечатляващо наистина на големите компресии, колко е стабилно. Рамката е уникална, много се е изпреварила времето тогава, но за жалост компанията фалира, така че повече такива няма да видим, със сигурност. Почвам директно от окачването. Вилката е RockShox Totem, изключително масивна, нищо общо с сегашните. Въздух е с две настройки на компресията и една на ребаунда. Специално с тази вилка отпред колелото е супер леко, много игриво, обаче проблем си е челния ъгъл, защото е твърде голям. Голям ще рече, че е наистина много забита предницата. Малко страшно на по-стръмни участъци, така че тия колела стават перфектни с градусови чашки или с втулки с изместен център. Наистина става идеално. Шока е RockShox Vivid 5.1, което ще рече, има ребаунд и компресия само. Пружина е, което е супер, мисля, че е към 500 либри тази пружина. Секунда да видя. Не, пружината е 400. Рамката е изключително здрава. Чупенето на точно тези модели е много сложно, наистина. Аз лично не съм виждал разцепена, освен на снимки. Директно започвам от спирачките, които са SRAM Guidar. Достатъчни, за да ни спират. 4 бутални с SRAM дискове. 203-ки. И спирачките и дисковете ги слагах аз. Също им сменях и маслото, така че са наистина в топ форма. Гумите са Minion DHR отзад и Minion DHF отпред, както си трябва. Скоростната система също я слагах аз лично преди седмица и половина-две. Ясно е, масово е това. Скоростната система е 10 скорости. Deore-то отпред, Z-то отзад с 10 скорости касета. И отпред естествено 34 завъплоча. Единственото, което може да се сложи евентуално е Башгард или Тако, още наречено отзад. Иначе другото е перфектно, не пада, не шуми, няма никакъв проблем. За мен най-важният компонент е патито на кормилото. То също има каска. И още едно хубаво нещо, почна да вали. Май не съм снимал на дъжд, дано не запраска яко. Отивам да си направя първите пускания. Много ми е удобно за сега колелото. Мъничко е, все пак е много удобно. Стягам си каската, правя първите малко по-бавни пускания, да му свикна. Не ми се сърдете, че карам бавно. Не е мое колелото все пак. И директно след това засилваме темпото и започваме както трябва. Айде, почваме. За първо пускане полека ще направя едно додолу. В момента съм на Бунарджика в Пловдив, за който не знае. Изито ми е отключено. Така работи по-добре рамката, но може да е малко шумно. Оле, ужас! Не съм свикнал още, трябва да си нагласим настройките те първа. Тук ще направим едно-две на слоуа и на хай-спид компресията. Един клик. Брат, не. Патито падна. Не. Тим да я спаса. Добре да се нашия. Хубаво, че имаш каска, ме. Сега колелото изглежда супер скучно. Правя втори рън. Почва вали, спира вали, пече слънце писне ли. След това просто пускам вече. Уу!
тази тръба, дали се хузга? Абе, много брасло е, човек. Ааа, много крими остав. Малко е филм тук, че са мокри камъните, ама сега ще го измисла. Зазидито ми е заключено и мисля да тръгвам от схлъзга. Тук да е. Прескачам си стул. Така полека, че е бая мокро. С 26-ти е много страшно. Никой не си дава сметка. Пускаме на малко по-стръмна стечка. Ще видим за колиня. Много як коня, човек. Да, брат, избърсах дървето. Пускаме малко по-стръмна пътека. Какви бяха тия храсти клони? Нищо не се вижда, човек. И как поклъзна. Това е един дебат, дето имам чувство, че вече е поотминал малко, защото всички са с по-големи цулажи. Обаче, лично на мен 26-тиците наистина ми харесват. Супер игриви са, ако не е другото. Просто за байк паркове малко не става работата там. Като имате големи камъни, мамани, то няма как става малка гума. Обаче, за е тук, примерно Пловдив, София, топ. Стара Загора, не знам, във Варна мисля, че имат пътеки. 26-те са топ. Айде пробваме по-големия скок. Голям в кавички, защото тук голям няма. Ми... Излезнах малко. Ми добре. Ей... Малко изпущах капък. Добре, имаше и да пак. Да знаваме пак скокчетата. Само че тоя път. Минем от тука. Нищо не виждам, че. Някакъв уиз да въртях никъв. Много добре. То ми е супер познат с това. Направо е супер, ама тая компресия ми дойде много. Поне знаем, че работи. Ча видим. Free coaster wheel, без да върта малко. И как му върли. Много съм доволен. В крайна сметка не успях да покарам супер много, защото в последствие заваля доста тежко. Това, което успяхте да видите като каране, може да добиете представа за какво колело горе да остава въпрос. Късо е, малко е, но все пак за времето, в което е било произведено, е било наистина топ. Инстаграм ми е в първия линк. Съм много благодарен за всеки, който отиде да го види. Наистина усилията, които се полагат, не са малко. Харесайте и споделете и ви очаквам следващия път. Хайде!